Така, едно кратко видео на тема интеркоми за каски. Кое бих препоръчал и кое не бих препоръчал от опита, който имам. Този ми е втори. Предния беше един с оранжев бутон и един оранжев кант. Не го пазя, ще ви пуснем една снимка и сега, да видите точно кой модел е. Така, този, който виждате на снимката, е първият, който купих. Не съм доволен от него, тъй като правиш следните проблеми. Като цяло, буксата, която е за слушалките, сега показвам на този, което е почти също на другия, имаше една и съща букса за зареждане и за слушалки. Влизаше в един вход и постоянно, когато трябва да го зареждаш, трябва да вадиш единия, да слагаш другия и много лесно се разби самия купонка и той седеше, мисля, че отдолу, и когато пуснеш каската и се натиска самия кабел в мястото, нали, където я пуснете, така че от тази гледна точка не беше измислен много добре. Другото, което е, дигнеш ли 80 км и вече нищо не чуваш. Усилваш на макс, но не бяха много силни. Трябва да намаляш постоянно, за да можеш да проведеш някакъв разговор или да слушаш музика по пътя. Втория, който купих и последния реално е този модел. Наистина съм много доволен от него. Тук се вкарва буксата за слушалките и микрофона. Я светни малко. Тук имаме вход за зареждане. Тук някакви други, които не ги знам за какво са. Така че, реално погледнато, зарежда се от съвсем друго място и този кабел не съм го вадил долу-горе, откакто съм го взел. 120-130, чува се идеално вътре, макар че го пробвахме и на такава каска, която не е до такава степен обешумена. Добра сила има като звук и другото, което е по-впечатляващото е, последно съм го зареждал миналата година, октомври, ноември, най-късно да е било, общо взето късна есен. И съм го ползвал, не съм го зареждал и беше паднал на... В смисъл, имаше заряд повече от 50%, когато го взех сега. Сега сме средата на април, почти края на април, така че батерията държи много. И на музика, и на разговори не пада бързо и държи, когато не се ползва, така че много добър вариант. Знам, че има много модели интеркоми, но специално този мога да го похваля доста, за разлика от другия, който видяхте на снимката. Така че, пак казвам, един добър вариант за интерком, който върши много добра работа.